Здравейте хора! В това видео ще ви покажа как аз сменям договор за ток. Сменям го, защото получихме, не точно аз, получих нашия имейл, в който ги уведомява, че се дига цената на киловатт и оттам решавам да проверя другите договори, какви са цените и накрая на клипа ще сравня по този начин колко пари ще успеят да се спестят за цяла година. Ако искате да видите и вие, останете до края на клипа. Така, тук се въвежда пощенския код. Всеки се въвежда неговия пощенски код. Персон им household, колко човека живеят в жилището. Оттам се променя потреблението. Освен ако не сте на ток, освен ако не се отопляват и на ток, тогава потреблението ще е най-вероятно по-високо, но тук е на газ. Затова приемаме 2500, защото са двама човека. Прегледах. И тук са тези данни сме ги въвели вече, няма нужда да се променя нищо, но ако имате нещо, което е по-различно, може да видите от клипа и да ги въведете точно така. Прайс-анцайги, монотлих, тук е егал, приват и софорт бонус und Boni bis 15%. И тези първите две обяви, тази е Preis-Leistung Empfehlung, тя не е най-ефтината, тя е бестсела, най-продаваната. Нас не интересува най-ефтината, както винаги. Реално правим договор на моите родители. Те бяха на тази фирма Идеал Енергии, но след като им вдигнаха цената, сега ще разгледаме дали има други обяви, където е по-ефтино. Те отново са най-ефтините, но заради вдигането на цената вече за нас не са. И затова избираме втората фирма. И както виждате, тук има Софорт бонус 170 евро и Neue Kunden бонус 151 евро, 15%. Ще теглят 84 евро месечно. Договорът е за 12 месеца. Те ще теглят 84 евро месечно, но реално средното ви месечно е 57 заради тези бонуси. Тук, както виждате, 2500 кВт годишно, цена на киловатт 31 цента. Arbeitspreis Gesamt Grundpreis. Общо цената ви е 785 евро. Като са сметнат 2500 кВт по 31 цента с 785 евро. И Grundpreis, това е тази месечната такса за чисти свързани, е 223 евро. И тези двете, като ги сборувате, годишно ще платите за то 1008 евро за една година. Те ще ви теглят месечно 84, но заради тези бонуси, които ще ги получите, от тези 1008 евро се вадят 170 и Neue Kunden бонус 151 и реално остават 687 евро и оттам идва доишните 57, въпреки че те ще ви теглят 84, но този софорт бонус 170 евро не го получавате до 3 месеца или след 3 месеца, а този бонус Neue Kunden бонус 151 евро не го получавате при приключване на договора, като ви правят последния Abrechnung, като проверят колко разход имате, дали е реално 2500 или 2400, изравнението, като го направят и там се добавят тия 150 евро и накрая ви ги доплащат всичките пари и ги получавате по сметка. Искам също да кажа, че ще оставя долу Affiliate Link, който иска може да се направи такъв договор. Сега показвам стъпка по стъпка как аз го правя, не е нищо сложно, но въпреки това съм решил да го направя. И продължаваме напред. Разгледали сме ги тези неща, всичко съвпада. После ще сравним също и цената на другата фирма, с колко са вдигнали цените и с колко евро са на плюс. Anbieter Wechsel oder neue Anmeldung beantragen. Тук цъкате отново Вайта. Тук ги виждате горе нещата. Имейл адрес. Веждат имената и улица. Тук се въвежда телефонния номер и рождена дата. Сега ли са местите на този адрес? Един вид нови листи? Не. Нали? Дали има умцук? Rechnung адресът друг ли е? Не.
И продължаваме напред. Вайта. Тук въвеждате на кой договор сте били до сега. Долу номера на електромера. На всеки електромер си пише номера. И отново може да изберете автоматично да даде Kündigung, новата фирма да даде на старата. Да не се занимавате вие. Gewünschte Lieferbeginn. Това е кога желаете да доставят сток. Винаги избирам schnellstmöglich, колкото е възможно по-бързо. Ако искате, тук може да видите на долното определена дата. Но гледайте, ако ще сменяте договора, да не са останали само 4 седмици, а например 8 седмици, 7, 6, 7 седмици по-рано да се го смените. Но като цяло по-добре по-рано се го смените. Така, продължаваме напред. IBAN, имената, пощенски код град, улица номер. Тук съгласявате за сепата. Цъкате отново Вайта. По-долу ги има данните. По-долу е тук и Realauftragsdaten ги има данните, които си ги въвели. Може да ги проверите и цъкате Kauf abschließen. И това беше Geschäft. Сега ще се върнем отново да видим реално колко ще спестят след като смениха договора. Така както виждаме, бруто инклюзив бонус и всичко е 687 евро и 28 цента на година. Тук влизат всички цени, грунтпрайза и потреблението в киловатите, което е 2500 киловата. И това е писмото от старата фирма, които пращат увеличението на цената. Както виждате тук, Grundpreis monthly било е 15,68 и се остава 15,68. Grundpreis не се променя месечния, но цената на киловат, както виждате, е била 29,47 и ще стане 36,30, на 20%. И виждате тук Ярес Übersicht Anpassungen. Това е Anpassungen. Та сега да видим, да го сметнем набързо. 2500 кВт плюс, не по, 2500 кВт по 0,36 и 30, защото 1 кВт ще бъде 36 и 30, са 907 евро. И имаме един път 15,68 по 12. 15,68 по 12 са 188 плюс 907,50 плюс 907,50 са 1095. Ако останат на тази фирма, ще плащат 1095 за цяла година. А на тази, която сега направихме договора, ще плащат 687 евро и 28 минус 687,28. Реално ще спестят 408 евро за същото потребление. Тук няма тока си е ток. Просто плащате 410 евро повече за нищо, защото не сте сменили договора. Отново повтарям, линка ще бъде долу в описанието, който иска може да го използва. Това е Affiliate Link. Ако клипа ви е харесал, ще ви помоля да се абонирате за канала, да харесате клипа и до нови срещи!